Днес съм ви подготвил 3 впечатляващи интериора от емблематични филми. Първият от които е Великият Гетсби. Интериорният дизайн във Великият Гетсби е създаден да отразява лукса, изтънчеността и дълбоките социални и емоционални конфликти, които съществуват в живота на персонажите. Въпреки че стилът на имота е бароково вдъхновен и напомня на старинните замъци и вили, използваните декори са съвременни за периода на 1920-те години. Интериорите на дома са във възхвала на арт деко стила, който се характеризира с геометрични форми, съчетание на метали и лъскави повърхности, разкошни тъкани и елегантни линии. В някои сцени в дома на Гетсби са включени кристални люстри, златни и сребърни елементи и вълнуващи текстури, които възвръщат чувството за съвременна луксозна естетика. Следва Blade Runner 2049 година. Това е адаптацията от 2017 с неговият минималистичен и футуристичен интериор. Blade Runner 2049 е визуално ослепителен филм, който не само че разказва сложна и задълбочена история за бъдещето, но и създава невероятни интериорни пространства, които отразяват тъмния и постапокалиптичен свят, в който се развива действието. Интериорният дизайн в Blade Runner се характеризира с мрак, пространства в руини и сурови индустриални елементи. Голяма част от интериорите са изградени с плътни тежки материали, които създават усещането за бетон и стомана и напомнят за бездушния технологичен свят, който е остарял и е в упадък. Пространствата във филма изглеждат като затворени с малко светлина и ограничена видимост, което усилва усещането за изолация и безнадежност. Накрая имаме нещо по-светло и по-пъстро, а именно вилата от филмът Под небето на Тоскана. Основната идея на филма е възстановяването на това старо имение и интериорният дизайн играе важна роля в този процес на възраждане. Франческа, която е главната героиня, почва да преобразява вилата и да добавя модерни елементи, които се комбинират с старите архитектурни особености. Виждаме как старите стаи се обновяват с нови цветови палитри, ярки тонове и цветя, които вдъхват живот в интериора.